принцип интересно ми е, ама тя пък сега нещо се страхува. Аз казах къде съм, аз за мен няма никакво съмнение, че македонският език е отделен, книжовен език. И че хората си го употребяват, той не е диалект, защото диалекта се употребява в определени функционални сфери на обществото, да кажем в къщи, в всекидневието, в битов план, на нивата, ако искате. Но едва ли може да обслужи диалекта, диалектите не могат да обслужват всички сложни, модерни сфери на живот. Те не могат да бъдат представени в болници, в училища, в дипломатически език и къде ли няма. Така че македонски език си е пълноценен език от тази гледна точка.